Община Стамболово е богата с археологически паметници, съхранили културата от всички епохи. Преобладават тракийските паметници от предримската и римската епоха и старобългарските селища и некрополи. Комплекси от крепости, светилища и некрополи от раннотракийския период се срещат най-често в долината на река Арда и в скалистите местности на север от нея. В района на Стамболово са открити тракийски култово-погребален комплекс, множество тракийски селища, някои в близост до римски кълдъръмен път, тракийски скални гробници, крепости. Част от тези археологически находки образуват култови комплекси от тракийски паметници. Богатото историческо и археологическо минало, уникалните традиции и обичаи, които са се утвърждавали и обогатявали в по-късните години, древният кръстопът на религии, култура и бит на региона детерминират възможностите и капацитета за развитието и утвърждаването на културния туризъм в този район. Община Стамболово е разположена на територията на област Хасково и е с площ от 277 квадратни километра. Намира се в североизточната част на източните Родопи и отстои на 22 км от областния център. Тя е облагодетелствана от природата кът на нашата страна, земя с богата история и благоприятно географско разположение. Настоящето й се гради с динамичността и инициативността на местното население. Община Стамболово се състои от 26 населени места. Релефът й е пресечен полупланински. Пред камерата на Перпетум Мобиле, кметът на община Стамболово господин Мандаджа сподели. Сравнително малка община, на територия от 277 квадратни километра се простира. Намира се в югоизточния край на републиката. Населението е смесено. Предимно турско население 63%, 35% са българско население и около 2-3% ромско население. Имаме и от други етноси, но които са малка част – евреи и арменско население. Община Стамболово може да се определи като район еталон на толерантност между етносите, защото в отделни периоди през годините, когато в някои райони на страната съществуваше етническо напрежение, то в този край местното население запази толерантни и коректни взаимоотношения, независимо от етническата и религиозната си принадлежност. Населението на общината е смесено и е съхранило традициите и обичаите както на християнската, така и на мюсюлманската религия. Като кмет само 9 месеца господин Мандаджа е твърдо решен. Като всеки кмет и аз искам да оставя нещо след себе си, аз искам нещо да направя. Моята визия и моето мото е: трябва да продължим това, което е започнато, да се надгражда, за да има развитие. Първо трябва да се запази това, което направим. И въз основа на това, което направим, което е зададено като релеф, като местоположение, като човешки ресурси, като природа, просто да се използва потенциал и да се развива общината. Промишленият облик на общината е представен чрез няколко малки производствени единици от леката промишленост. Мисля, че моята община има голям процент на инвестиционно намерение, на инвестиционно привличане от гледна точка на природа, на екология, на туризъм, на винопроизводство, отглеждане на грозде. Там не е силата и мисля, че инвеститорите там трябва да се насочат и ние сме сравнително привлекателна община в тези отрасли, които изброих. Ние се опитваме да създадем добра атмосфера за тях, просто да се чувстват комфортно. Може би при нас са най-малките данъци и такси. Аз държим на това нещо, дори като застъпих кмет, аз не съм дигнал една стотинка никакви данъци и такси, което е в ущърб на общината, но аз целя нещо друго. Аз целя да привлечем бизнеса, да дойдат бизнеса, да не взимам на хората данъци и такси, а това да го компенсирам от друго място. И мисля, че се получи. За тези 7-8 месеца 5-6 така мощни фирми дойдоха и регистрираха фирмите си на територията на общината. Оттам компенсират. Така, таксите и данъците, които взимам за тяхните дейности на територията на общината, са минимални. Просто да им давам карт бланш да им вървят нещата, а то всичко е вързано. Добре ли е бизнесът, ще има заетост за населението, ще има работа за хората. Ако е всичко в рамките на закона и по правилата на играта, от общинската администрация в Стамболово просто да заповядат, ще им помогнем с каквото можем, ще ги насърчаваме, да отворят работни места. Лично като кмет на община аз държа като европейска практика да бъде добро обслужване. Имаме обслужване едно гише, гражданите като дойдат в една стая в това гише да им свърши цялото занятие, за което са дошли. Държим на културата на обслужване. Опитваме се да печелим проекти по инфраструктура, канализация, пътища, с което да кажем, че мислим като европейци и се опитваме да нашите граждани да живеят и да се чувстват като европейци и те да имат тези условия, които ги имат в Европа. Опитваме се, доколкото можем, те ще кажат. Няма да скрия, че и ние сме
сме известни като община, с която е печела и печели много проекти. Още от прежде колегата почна това хубаво нещо. Имаме доста зададени и спечелени проекти. Аз дори отскоро съм, но имам някъде към проекти спечелени за около 8-9 милиона лева, главно пътища асфалтиране. Надявам се това да продължи. Имаме още 2-3 големи проекта с пътища по селски райони да ги спечелим, което силно се надявам и работи в тази насока. Имаме проекти за старчески дом в едно село, в така наречен долен район, който Релевски го казваме долен район, по местоположение, защото се пада зад Бакаджика. Имаме проекти много за канализации по села. Всеки кмет ще каже, че на този етап не са добре нещата. Като кмет казвам, защото малко държавата ни намаля субсидиите, тези пари, които ни се полагат. Първо мисля, че човек трябва да бъде себе си. Не го казвам като клише и мисля, че трябва да бъде себе си. Хората са го избрали за това, че той е това.